от целия славянски род най-славни са били българите. Тези думи на Паисий от неговата история славяно-българска и до днес оттекват в българското съзнание, пробуждат националното самочувствие на един народ с хилядолетна история. За съвременниците на Паисий история славяно-българска е източник на знания за българската история, за българските царе и патриарси, за пазителите на българщината през времената. Тя е и повод за национално самочувствие, защото разказва за дълговечността и славното минало на българската държава. Ако всеки от нас по призива на Паисий се вгледа в малко позабравената си българска същност, то той ще преоткрие мелодичната звучност на езика и уникалната красота на културата ни, изпълнени с много нежност и сила, болка и страст. Във време, в което славните битки са заменени с задкулисие, а честта се купува, Паисиевото послание, прозиращо в страниците на история славяно-българска, може да възроди достоинството на някогашната велика България. Но някои не обичат да знаят за своя български род, а се обръщат към чужда култура и чужд език и не се грижат за своя български език, но се учат да четат и говорят по-гръцки и се срамуват да се нарекат българи. О, неразумни юроде, защо се срамуваш да се наречеш българин и не четеш и не говориш на своя език? Или българите не са имали царство и държава? Толкова години са царували и са били славни и прочути по цялата земя и много пъти са взимали данък от силни римляни и от мъдри гърци. И царе, и крале са им давали своите царски дъщери за съпруги, за да имат мир и любов с българските царе. От целия славянски род най-славни са били българите. Първо те са се нарекли царе, първо те са имали патриарх, първо те са се кръстили, най-много земя те завладели. Така от целия славянски род били най-силни и най-почитани. Нашето училище с гордост носи името на първият сред будителите Паисий Хилендарски. Този, който призовава четете да знайте, в чието думи се изразява силният дух на българина, мислител и просветител. Застанал с цялата сила на своето прозрение, Паисий не се поколебава да се бори за нови идеали. Ние се прекланяме пред величието на това дело. Нека патриотичният дух и национално самочувствие на нашия патрон отец Паисий живее във всеки един от нас и ние достойно да посрещаме предизвикателствата на нашето съвремие. В този празничен за всички паисиевци ден наши гости са госпожа Сребра Касева, заместник мед хуманитарни дейности. Госпожа Нели Георгиева и членовете на Обществения съвет.
училища и детски градини в град Казанлък, бивши директори, заместник директори и учители дали своя принос в утвърждаването на българските ценности с работата си в нашето училище. Давам думата на директора на основно училище Свети Паисий Хилендарски, госпожа Мария Колева. Уважаема госпожо Касева, уважаеми гости, уважаеми родители, учители, приятели на нашето училище. През изминалата година, 2023, ние чествахме един немалък юбилей, 165 години от създаването на Светското училище Паисий Хилендарски. В работата си по подготовката, труда на госпожа Николина Георгиева, тогава заместник директор, в която бяха включени изключително много материали от архива на училището, както и от архивите на други институции в града и материали на общественици, беше изпратен в Националния музей на образованието в град Габрово. За нас беше особена гордост и чест, когато получихме малко по-късно от тях удостоверение за това, че на база този труд и на база проучванията, които са направени, за нашето училище се признава, освен 1858 година, която е създаването на Светското училище, също така 1834 година, т.е. ние честваме 190 години от килийното училище към църквата Света Троица. И за нас наистина това е огромна чест, защото се нареждаме сред най-старите и най-добрите училища в град Казанлък. Въпреки че 1 ноември мина вече, така или иначе нашето празнично настроение изобщо не е преминало. По този повод искам да благодаря на своите колеги за това, че с изключителен плам и с огромно трудолюбие всеки ден сеят и жънат в нивата на знанието с вашите деца. Благодарна съм им за това, че са изключително неуморни, но ви благодаря и на вас, родители, за това, че ни подкрепите. За да не съм многословна, тъй като сега ви предстои да видите една много голяма програма от вашите деца, но аз вярвам, че ще имате търпението за това да ги гледате и да ги слушате. Наистина те са прекрасни. Единственото, което искам да ви пожелая, бъдете здрави, бъдете много търпеливи, много трудолюбиви и всеки в своята част по отношение на образованието на децата, които вие сте ни подарили, да можем да им дадем най-доброто. Благодаря на всички вас, че сте тук, честит празник! От името на кмета на град Казанлък, госпожа Галина Стоянова, ще ни приветства госпожа Сребра Касева. Уважаема госпожо Колева, скъпа Мария, защото мога така да се обърна, понеже с вашата директорка, госпожа Колева, сме колеги от 2008. Леле, колко много! Скъпи родители, скъпи деца, уважаеми обществен съвет, както разбрахте, имам удоволствието от името на кмета на община Казанлък да ви поздравя по повод вашия празник. За едно училище не е необходимо да има някаква определена дата за празник, за да празнува. Според мен и като директор смятам, че за децата всеки ден трябва да е празник, за да им е приятно да ходят на училище и да усвояват с лекота знанията. Кмета Галина Стоянова не може да дойде, защото
въпреки че имаше голямо желание, но ние в момента сме в една кампания за реализиране на референдума за вземането на паметника Бузлуджа за стопанисване и управление в община Казанлък. Това е едно много знаково събитие. За първи път ще се прави в Казанлък такъв референдум, т.е. допитване дали е хубаво той да бъде под шапката на община Казанлък или да се остане в небитието горе на върха. Така че използвам възможността да апелирам всеки един от вас на 17 да отиде и да подаде своя глас, защото това е едно много хубаво нещо, което може да се случи, а така туризма още повече ще се развие в Казанлък. По повод вашия празник искам най-напред да поздравя госпожа Колева, защото тя е един много упорит човек, който общината дава голяма школовка, когато човек работи в нея, защото той придобива познания във всички области. Така че тя умело ръководи с много твърда ръка училището и това се вижда по всички резултати, които всеки ден или всяка седмица виждам да ги постигате. Обръщам се към вас, мили деца, защото вие сте цвета на едно училище и все пак това училище вие трябва да ходите с желание. Когато ходите с желание и сте дисциплинирани, тогава се добиват и знанията. Но не на последно място към вас, родители, защото вие сте онези хора, които дават основата на едно дете и не забравяйте, че то, идвайки в училище, носи характера на семейството. Колкото и да се мъчи един учител да помага в неговото възпитание, образование, развитие, няма как, ако няма вашата помощ и подкрепа, за да се случват нещата. Уважаеми бивши директори, ми е много несъществено да кажа, но уважаеми директори били в предходни мандати за управлението на това училище, уважаеми учители, учили в това, работили в това училище, уважаеми колеги учители на основно училище Свети Паисий Хилендарски, бъдете живи и здрави. Водете напред вашите деца, радвайте се на техните постижения и бъдете щастливи от това, което вършите, защото учителската професия е признание. То не може призвание, не може всеки да го работи, трябва да го имаш отвътре. А такива при всички случаи са поне колегите, които познавам от основно училище Паисий Хилендарски. Благодаря, весел празник! И се надявам всеки един ден да бъде празник за децата, които ходят в това прекрасно училище с страхотни резултати. Честит празник на всички! Насловът, под който ще се проведе днешният празничен концерт, е Паисиеви таланти. Ще се насладите на разнообразни умения, които ще покажат нашите ученици. Започваме с народно хорце игра, подготвена от учениците от 3-ти Б клас с ръководители Атанаска Георгиева, със специалното участие на Ивайло Бетев, който отскоро се учи да свири на гайда и определено се справя много добре.
презнае, че животът е ирония, то това е старият Пондиов учител на Чудомир. Петър и Константин от 4 А клас с ръководител Катерина Маринова спечелиха първо място на хумористичният конкурс Чудонемирчета през 2024 година с изпълнението си на разказа «Наш Пондио». Когато Бог иска да накаже някой, прави го учител. Започна стария преподавател по история. Това го е казал Сократ. Чуй сега, аз пък какво ще ти разправя. Виждаше го онзи, с дългия врат, прегърбения, дето стои пред клуба. Виж го добре и слушай. Едно време този човек беше мой ученик. Преподавах му по история, но понеже часовете им бяха малко, имах и няколко часа рисуване. Това момче проявяваше едно изумително невежество. Въобще не беше една от най-големите ми грижи. Какво ли не правих, какво ли не струвах да го събудя, нищо не помагаше. Извадя го някой път на урок и го накарам да ми опише границата на Месопотамия, да речем. Той зашари с пръст около Галилейския полуостров, мине из Северското поле, обиколи из Бардара, спре се там някъде из долината на Шкумба и мига. Друг път го питам за историята на евреите. А сега, Пондио, дума му, покажи ми най-напред, де се намира град Иерусалим. Той пак предприеме една кръгоцветска обиколка из Алжир, Тунис, Марокко, върне се назад, прескочи няколко морета и планини, спре се някъде из източния Сибир, гледаме като пата и мълчи. По рисувание проявяваше същото невежество. Не стига това, ми беше делтонист. Пълен делтонист. Рисуваме, да речем, стомна. Най-обикновена проста стомна. Като я захване, обръща я или на бимлик, или на ракиен казан, или на каквото щеш друго. Върлените сенки ги прави с червена боя. Цинобър. Чист натурален цинобър. Веднъж им поставих да ми нарисуват препариран гарван. Той взе, че го оцвети с червена боя. Направо го бълшифицира, знаеш. Естествено, за срока му поставих слапи по двата предмета. Поставих му двойките, ама си взех беля на главата. Като се заредиха, брате, майка му, баща му, леля му, чича му, един адвокат, негов сродник, че дори и кметът ми обърна внимание. Беден бил, при лоши условия живеел, очите му били слаби, но ще ли да го лекуват? Както. Пуснах го да мине в по-горен клас и се отървах. На другата година, за мой голям ужас, Пондио беше пак мой ученик. И не само това, а и партията на баща му дойде на власт. И той взе видна служба в градеца. Пристигна Пондио, мазен, ухилен и със сини очила. И още по-тъп. Мъчих го, въртях го, усуквах го, да не изкопча нещо от него. Не ще. Пак му писах слаби бележки за спока. Тогава пък тръгнаха околийския началник, пристава, таксистния, председател на английското бюро, депутата и 3 детективи. Изредиха се, знаеш, един след друг и ми дадоха да разбера недосмислено, че или Пондио трябва да мине, или пък аз да си замина. Мислих. 4 деца имам. Нито къща, нито имот някакъв, а посред зима къде да ходя? Писах му пак тройките и се отървах временно. За да не се излагам поне пред учениците си, виках го от дома да го занимавам безплатно, та да не откаже нещо, когато вадя на урок. Тъй вървя работата цели 3 години, защото партията на баща му управлява толкова. Пондио мънка, аз се помагам и се пътя. Той мънка, аз го подсещам и накрая пиша тройката. Като паднаха от власт, аз се окуражих отново и пак му писах двойките.
анархист съм бил, дановист съм бил, рушвети съм вземал, в разврат съм потънал и какво ли не. За да не ме изкарат и людоед, писах му пак тройки до края на годината и наш Понти завърши училище за голяма радост на майка си, баща си и за чест и слава на Леля, Свако, адвоката, началника, настоятеля, пристава, председателя на английското бюро, депутата и тримата детективи и се изгуби от града. Къде седяна, какво прави, не знам. След няколко години, като се яви пак, се бърза, се муши с кантори и клубове, сваля шапка, кланя се, хили се, кукори се, а мене и не поглежда. И какво работи сега? Не знаеш ли? Учител е! И да е само това. Въздъхна старият учител. Само това да е нещастието. И ти дойди. Ама учи двете ми деца. Какво преподава? Как какво? История, разбира се. На мое място е. Прави, струва, уволниха ме и ми зае мястото. И понеже часовете по история са малко, като допълнителен предмет, води и рисуване. Колко малко му трябва на човек, за да го зарадваш. Един поздрав за добро утро, за приятен ден и една песен с послание да бъдем добри, изпълнена от учениците от втори Б клас с ръководители Щеляна Кьосева и Иван Маджаров. Нека ги аплодираме! Мрак си, муха,
Учителите Антония Димитрова и Цветомира Цоневали, заедно с учениците от 3 В клас, ще ви разкажат чрез своята любима песен за неволите на едно малко мишле, което извадило голям късмет да срещне котарак. Всички сме чували легенди за самодивите. Предавани от нашите баби и дядовци, историите за тези красиви момичета не спират да изплуват от миналото. И до ден днешен има места в България, за които се носят слухове за присъствието им. Едно от тези места е тук, на нашата сцена, заедно с учениците от 7 Б клас, с ръководител Магдалена Маринова. Смехове и дива светлина.
Нашите таланти са най-малките ученици от нашето училище. Първолаците от първи А, първи Б и първи В клас с ръководители Костадинка Тодорова, Татяна Иванова и Мария Гаджева, които с огромно вълнение подготвиха своето пъстро изпълнение. Нека ги аплодираме бурно! Родна речу майна сладка, що звучи навред край мен. Речна мама и на татка, реч, що молим всеки ден. Тя звънчи, когато пея, в радостни игри кънчи. Вечер приказки на нея, баба тихо ми реди. И над книгата унесен, родна реч ми пак се пти. Милва като нежна песен, като утрен звън трепти. Признайте, че имаме най-страхотните първокласници. Аплодисменти още веднъж за тях! Да се опитаме да спрем 50 градуса. Времето отвътре определя времето отвън. Какъв да бъде въздухът? Какъв да бъда аз? Колко да обичам и да пазя в мислите си всеки слънчев ден? 50 градуса. Ако не защитите дърветата във вашето населено място, ви чакат много тежки лета. Ревю с костюми,
изработени от материали за рециклиране, ще представят учениците от 5 Б клас с ръководител Рада Димитрова. Сега ще се потопите в фееричната любовна история за доброто, изпълнена от грациозните 4 А клас с ръководител Катерина Маринова. Love, I'm open.
Сред нас има и талант с професионално сценично поведение, с призови места от България и от международни сцени. Последното завоюване отличие на Илона Георгиева от 7 А клас е от международният конкурс Angel Voice Белград, откъдето се върна с 2 първи награди в различни категории и покана за участие от Festival Music Agency Art Voices Christmas Confession. Аплодисменти за талантливата Илона и песента I Put a Spell on You.
училище Свети Паисий Хилендарски, които с лека закачка към вас показаха своя талант и умения. Учениците от 6 А клас с ръководител Елза Димова имат умения в различни области. В следващите минути ще ви покажат малка част от тренировките си, които ги усъвършенстват и поддържат здравият им дух.
определено е точно онзи вид изкуство, което в повечето случаи може да ни накара да се почувстваме истински културно обогатени, магнетично вдъхновени и готови да посрещнем всички събития в живота си с нужната любов и отношение. Красотата на този танц, подкрепен от класическия музикален съпровод, е едно незабравимо за душите преживяване. Василена Василева от 4-ти Б клас е възпитаничка на балетен танцов център Грация и ще ни поднесе нейното емоционално изпълнение на балетна миниатюра. От 4-ти Б клас има и още талантливи деца. Артистичният си талант ще демонстрира ученичката Магдалена Иванова с ръководител Милена Дончева. Нейната изява е отказ от Чудомир "Реви, Марко". Боня башнака прасето в поровия двор и нали не е овца да речем, да стои почтенно като гост в чуждата къща. Разшетало се, заровило се с зорлата и изрътило му и лука, и магданоза, и зюмбюля, и латинките в градината. Зърнал го дечи порът, грабнал топоришката, че ха тук, ха там. По едно време той рекол да се провре през плета. Намъкнал си муцуната и предния крак, ама задницата не ще. Напълнал си оня митишопар, че като дигнал целия плет, да го помъкнал към Бушнакови и увеличил територията на поровия двор с 3-4 крачки. Грабнал порът топора, удрял дръжката, удрял и колкото по-бие, то по-бяга и влачи плета. Кипнал човека, че като обърнал топора от към острото, баз, набаскал го по задните принадлежности и го насякал на порции. Значи, по този случай Дянко Фурнаджията му измислил тогава песнята. Пусти хора думат и говорят, че бай дечи борят, клал прасе с топорът. И от тогава го взе той на око и почна да му дири цапица. Тъй и до днес. Училището ни учи, че всички сме уникални и важни, точно както различните цветове на дъгата. Когато работим заедно и изразяваме себе си, можем да създадем нещо красиво. Своя весел танц ще представят учениците от 3-ти А клас с ръководители Христина Цветанска и Стевка Бъдева.
народен танц не е просто начин за веселие. Той събира, дарява със сили, учи, изразява, дава и никога не взима, а най-вече обединява целият български народ. Отличава го по един неповторим начин от всички други по света. Ученици от 7 А клас с ръководител Надежда Накова с неизчерпаема сила и магично въздействие ще ви представят танц към песента "Две сестри". Благодаря, момичета. Бяхте много вдъхновяващи. Продължаваме с невероятни каламбури и словесна еквилибристика, представени от учениците на 4 Б и 5 Б клас. Даскалски каламбури.
женски е метода, защото е с проклета, изменчива природа. Изобщо съществително, което с живота досажда на учителя дробния живот. Килийното училище, например, ни предлага методика страшилище с името Тояга. Дали от тези методи или от тези методи, но става ли момчетата хайдушки воеводи? Хайдушки воеводи! Преминала просветата и други периоди, в които нови методи се сменяли с методи. Стърчали кълбазаните в кишето на позора и без урочни методи превръщали се в хора. Превръщали се в хора! Ние учихме на времето, кой как каквото случи, днес друга е системата, днес длъжни са да учат. Отчаяния учителя, ръце тревожно кърши, че всеки задължително ще трябва да завърши. Ще трябва да завърши! Кажете ни метод, кажете ни метода, и там с учените да е подходът, то само ученика, ръце да се вземе, и никога никой в частно не треме. Ръката на учителя, на тебе са ти останали длъжници поетите на всички времена. От огъня на твоите зеници са пламвали сърца и знамена. А ти гориш безименен и скромен. От теб животът става по-красив. Не ти е нужен паметник огромен, що гледаш с погледа на всеки жив. На теб са ти останали длъжници поетите на всички времена. Догаряли са твоите зеници, на другите дарили светлина. Зато и наместо паметник гранитен, ти в спомените наши си изгрял и всеки помни по един учител и стръмното ръката му подал. Да нарисуваме слънцето? Как да нарисуваме цветята и птиците? Как да нарисуваме небето и звездите? На тези въпроси ще ни отговорят учениците от 2 А клас с ръководители Бонка Павлова и Пенка Соколова. Преди това Михаела и Дамян Караджови ще ви покажат своите умения. Мишето, както всички й казват, е възпитаничка по пиано на музикалния педагог Мариана Мъгева, а Дамян на известният учител по класическа китара Стефан Христов. Тя ще изпълни песен без думи на Парашкев Хаджиев и Мюзет от Леополд Моцарт, а той японска песен Сакура и испански традиционен танц Малагеня.
Почти сигурно е, че няма родител, който иска да види детето си в ролята на черната овца. Но сега ще чуем една от най-добрите български рок песни за всички времена. Черната овца в изпълнение на нежната Катрин Георгиева от 3 В клас. също професионалист от голямата международна сцена. Тя извоюва второ място в категория рок от международния конкурс Angel Voice в Белград, а сега е един от изпълнителите на 17-те нови детски песни, подбрани за участие на финал на 12-ти международен европейски конкурс за детска песен "Златни искри". И най-важното, тя зае второ място според зрителската класация. Браво, Кати! Аплодисменти още веднъж за нея!
Специално за празника обединихме положителната енергия на ученици и учители в следващия танц, с което искаме да покажем, че освен да учим усърдно, умеем и да се забавляваме. Inside my bones, it goes electric, baby, when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up, no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it. Been so phenomenally. Come on, I go when we rock it. So don't stop. It's under the lights when everything goes. Nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, I can see but you when you dance, dance, dance. Feel like good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving soon, so keep dancing. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. Ooh, something magical. It's in the air, it's in my blood, it's rushing on. Don't need no reason, don't be control. I'm not so high, no ceiling when I'm in my zone. Cause I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off it, moving so phenomenally. Come on, I go when we rock it, so don't stop. When everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well you already know. So just imagine, I can see but you when you dance, dance, dance. Feel like good creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving, so keep dancing. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So just dance, dance, dance. So keep dancing. I can't stop it. I can't stop it. I can't stop it. I can see but you when you dance, dance, dance. Feel like you're creeping up on you, so just dance, dance, dance. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. There ain't nobody leaving soon, so keep dancing. Приятелските взаимоотношения са изключително важни в нашия живот. Създаването на такава близка връзка с определени хора ни предоставя емоционална подкрепа и утеха. Приятели са онези хора,
с които можем да споделяме радости, тъга, страхове и проблеми. Те ни помагат да се справим с емоционалните предизвикателства и да чувстваме подкрепа и разбиране. Приятелството е нещо безценно, към което някои хора се стремят през целия си живот и едва успяват да се докоснат до него. Но ние, учителите и учениците на основно училище Свети Паисий Хилендарски, град Казанлък, сме щастливи, че можем да се наречем приятели и заедно да вървим по пътя на знанието. С последното изпълнение от нашата програма на вокална група Камбани с ръководител Деница Дохчева ви благодарим, че бяхме заедно в тази празнична вечер. До нови срещи!